Направих се на изкуствен интелект тия дни и прочетох различни източници за оръжията за Украйна, за да мога да разбера защо убедените ни в евроатлантизма политици заекват и почват тихо да говорят, като ги попитат, пращате ли оръжия за Украйна. Ако е верно всичко това, което изчетах, значи Арсенал си продава оръжие и на Украйна, и на Русия, и на другите страни, както си е било на времето. Проблемът е, че големите батковци може да започнат да играят плажен футбол на нашето игрище и да ни позаровят в пясъка. Изводът: напред към урните, задраскайте всички квадратчета, защото всички еднакво заекват и намаляват волюма, като приказват по телевизията. А аз през това време ще си отворя една, така да се каже,